същата хранваш обаче, трябва да си сигурна, че тя вече е готова да бъде съхранена. Защото всички знаем, захранването започва не по-рано от четвърти, не по-късно от шестия месец. Така че, ако тя вече е готова да бъде съхранена, можеш да започнеш да го правиш. И сега важното е как да провериш дали тя е готова, да, как разбираш. Първо трябва да може да седи така с подкрепа, ето тя с подкрепа седи, за да може нали спокойно да й даваш с лъжичката храна. Друго, когато сте се събрали всички в къщи на масата и я поставиш ето така при теб, да видиш, че проявява интерес към храната. Да посяга, да хваща, да слага в устата си. Ако така проявява интерес към храната, значи е готова за захранване и разбира се, трябва да е здравичка. Но аз лично смятам, че най-добре е да се започне с зеленчуково пюре. И много важно нещо, което е принцип на захранването. Всяко ново нещо, което даваш, подаваш една, две, три чайни лъжички. И то най-добре е да започнеш на обедното хранене. И следиш обриви по кожата, куркане на червата, запек, разстройство, въобще нещо, което е болки в корема, нещо, което смяташ, че е необичайно за нея. Ако всичко си минава добре, на следващия ден увеличаваш с още 2-3 чайни лъжички, пак на въпросното обедно хранене. Карването на другите видове зеленчуци става вече много по-бързо. За 2-3 дни, като видиш, че няма тези симптоми, за които ти казах, спокойно може да увеличаваш по-смело дозата и вече тогава можеш да правиш миксове от пюрета. Нали, примерно, ако си започнал с картоф, след това си дал морков, няколко чайни лъжички и след това спокойно вече може да си дава примерно пюренца с картоф и морков.